Здравейте, вие сте с рецептите на Нашинско. Останете до края на видеото, за да видите как се приготвят тези солени кексчета с колбас камчия. В купа слагаме 2 яйца и добавяме половин кофичка кисело мляко Нашинско 2%. Ето и нашия колбас камчия зелена серия, който е с изчистен етикет. Само месо и подправки, без никакви други добавки. Нарязваме камчията на купчета по този начин, след което изсипваме в сместа. Ето и нашия пушен кашкавал зелена серия, отново изчистен етикет. Може да намерите нашите продукти в търговската мрежа. За повече информация пишете в коментарите. Добавяме 10 грама бак пулвер и брашно на етапи, за да получим ето тази смес. Брашното е около 100-150 грама, в зависимост от размера на яйцата. Изпичаме до суха клечка и нашите мъфини с колбас камчия са готови. Поднасяме с айрян Нашинско.